Какво ден продължава, уважаеми зрители? И не, че нещо, но го отбелязвам. Още сутринта, когато стартирахме предаването, ви споменах, че има призиви към президента да свика консултативния съвет за национална сигурност и направих една прогноза лична, че това нещо най-вероятно ще стане ясно в рамките на днешния ден. Е, става ясно вече. Преди минути официално до медиите е разпратено съобщение от прес-секретарията на президента, че на 4 октомври Румен Радев свиква заседание на консултативния съвет по национална сигурност. Милен Керимечиев е тук при мен, бивш заместник външен министър на България. Темата е ясна. Господин Керимечиев, само искам да ви помоля в началото бърз коментар. Необходим ли е този консултативен съвет за национална сигурност да бъде свикан? И какво би следвало да очакваме от него? Знаем, че си е по-скоро декларативен орган. Не кой знае какво може да свърши той, но среща, заседание, разговор, набелязване на мерки, може би, излизане с някаква обща позиция. Да, защо не е важно да има такъв, защото крайно време държавата все пак да излезе с позиция относно това, което се случва в Близкия изток. Освен това, трябва да се продължава да се подготвя план за евакуация на български граждани и не само от Ливан, сигурно ще има такива и от Израел. Много е вероятно, между другото, да има и от Иран български граждани или смесени бракове, които да искат да излязат притеснени от ескалация на ситуацията. Да не говорим за това, че от днес се увеличава военното настъпление на израелските части в Южен Ливан, което означава, че мигрантският натиск, т.е. бежанският първо, ще се насочи на север. След това, разбира се, той ще стане и мигрантски натиск. Трябва да се обсъди този въпрос на всяка цена. Много е важно също в новата конюнктура, която виждаме след изборите, особено и в Австрия, в Нидерландия, в другите европейски държави, в Германия, частичните избори, затварят на границите на Германия с всички свои съседи, ще доведе до ефекта на доминото, т.е. от тук нататък и Австрия ще направи това, което означава, че бежанските потоци, които биха се генерирали от този нарастващ конфликт, започнат все по-трудно да пробиват до последната точка. Означава, че ние като първа страна на границата ще имаме много по-силен или трябва да очакваме много по-силен мигрантски натиск. Трябва да се подготвим за това. Трябва да заедно с Frontex да имаме много по-добра комуникация с тях. Отделно с Германия, с Австрия и останалите страни трябва да имаме много също по-добра комуникация относно по какъв начин ще бъдат регистрирани тези хора, как ще бъдат връщани. Защото от сега трябва да мислим за една бъдеща такава вълна, тъй като видимо е, че конфликта няма скоро да спре. Добре, работа по границата ни е тясно сътрудничество с Frontex. Турция колко е ключова? Малко е риторичен, да не кажа много този въпрос, който ви задавам. Но днес в ефира ни прозвуча число. Няма да го споменавам, защото не искам да сгреша, но за много сирийски бежанци, които в момента са в Ливан и които е възможно да тръгнат да бягат от Ливан. Да, това е така. Има огромен брой сирийски бежанци, има палестинско голямо население, което беше изтласкано от Израел в Ливан. Отделно има ливанци, които, както се вижда от южните части на Ливан, в момента се преместват на север. Тоест, горе-долу виждаме същите действия, които видяхме в Хавицата Газа, когато едно население се компресира, предимно бяха компресирани всъщност набити в границата с Египет и не отварят на границата, доведат също и до много човешки жертви. Тук виждаме същия пример, но в много по-голям мащаб, т.е. изтласкване на бежанци в северните части. И тук нататък по посхвателния режим на Турция, на Йордания е много важен, за да видим как те ще всъщност преминат през тяхните територии. И още нещо. Не си спомням дали с вас не го коментирахме. Доста често с международните наблюдатели сега последните две седмици интензивно разговаряме за спящите терористични клетки. Как се осъществява тази мрежа на сътрудничество? Защото то не е само България. Това трябва да е някаква мрежа на взаимодействие, обмяна на информация през разузнавателните ни звена. Нямам представа точно как действа това, но трябва да има фокус, вероятно. Категорично вече чухме за експлозии и изстрели в близост до израелски посолства в две европейски столици. Това, разбира се, е много ясен знак за това, което обсъждахме с вас. Хизбула в момента наистина е с пречупен гръбнак. Тя е с унищожено ръководство, изцяло
военно, но все още структурите, разбира се, са в сила и действат. Много е възможно активиране на точно такива спящи клетки. Не само в Ливан, може да има такива и в Израел, може да има такива и в други държави мюсюлмански. Пример е Пакистан, където там също започват размирици на такава основа. Но, разбира се, нас не интересува това, което случва в Европа. Със сигурност, още при първата вълна, 2015 година, има през бежанците преминали и такива бойци, ислямисти. Те могат да бъдат активирани по всяко време и всъщност израелски и еврейски обекти да бъдат под сериозна заплаха в, може би, целия свят. Очакваме в петък, на 4 октомври, да чуем какви ще са действията, които ще предприемат властите и така, органите, свързани с националната сигурност в държавата ни. Надявам се да ни се даде малко повече информация и силно се надявам това заседание да не бъде употребено за предизборна кампания от политическите много формации. Много се предизнявам, че може би точно така ще се случи и тази риторика, за която вие говорихте и в предишният ви разговор с събеседниците, всъщност риториката за, против, подкрепа или против това, което се случва в Близки изток, да не се използва и за политически цели, тъй като според мен не е правилно. На финала сме на нашия разговор, обаче банален и все така, може би, най-ключов въпрос, който се нищи от нощи с включванията в новините до днес в сутрешните блокове и сега в нашето предаване. Отговорът на Израел ще бъде ли факт? Ако бъде факт, кога и в какъв мащаб? Всъщност това е въпрос с три неизвестни. Това, което видяхме всъщност с нощи, беше повторение на предишната атака, която извърши Иран срещу Израел. Да, този път с много по-мощни, много по-високоскоростни свръхзвукови ракети. Но отново нямаше масови разрушения, убийство на стотици и десетки хиляди израелски граждани. Т.е. нямаше в крайна сметка ефекта, който може би се очакваше от Иран или най-вече пък това да даде основание на Израел да предприеме мащабна операция в отговор. И всъщност то си видя какво направи Израел. Израел веднага след нападението с тези ракети, първо отново отвори своето въздушно пространство. Това, че означава, че те смятат, че е преминала тази заплаха. Иран също, между другото, днес обяви, че няма да извършва повече атаки. Т.е. това е операцията, която е приключила. И какво направи Израел? Израел удвои своята операция в Южен Ливан. Т.е. основната цел на Израел е Южен Ливан. Всъщност това, което направи Иран, е това, което е също, което направи Хизбула в помощ на Хамас. В момента, в който Хамас бяха притиснати от израелската армия, Хизбула се включи. В момента, в който Хизбула е натиснат, Иран се включи. Така че по-скоро Израел ще продължава да напада ирански командири и военни, които помагат на Хизбула, колкото да прави такива мащабни удари обратно. Започвам да се надпреварвам с времето. Последни секунди. САЩ влезе ли ярко в конфликта вече или все още няма основания да го кажем категорично? С две думи. Категорично влезе и това беше изказването на Джо Байден, на президента на щатите, че те застават плътно зад Израел. До сега те имаха колеблива позиция, но от снощи категорично щатите застанаха зад Израел. Има ли основания тогава да се говори и да се твърди, че влизаме в Трета световна война, в глобална война, в пълномащабна война, всички тези заглавия, които прочетохме всички ние от различни хора, анализатори дори? Не смятам, защото присъщност Съединените щати ще има и възпиращ ефект върху Иран, какъвто има, както се видя, с изстрелването на ракетите и прихващането им, това число и от американски бойни кораби. Разговор с продължение. Успяхме. Благодаря ви, господин Керамичев. Уважаеми зрители, това е финала. Бързам. Казвам ви довиждане.